Да, это то есть страшно не носит. Купим челяка, конечно, и можно парить. Не знаю. Дрожден. Там было. Е, там някъде дес, намерих това айфона под водата. При големите чинари. Но мрамор. Мраморния остров. Мармарис. Пазарува. Здрасти. Боги так. Тоест човек не ти ли подаряваше нещо? Дай да плюскам. Ето тук да го измием, имаше чушма тук някъде. Как знам предварително. Значи. Те вижте къде са спрели. Дай трескай пак.
Ай, спирам с тия снимани после.